Дами и господа, този поздрав е специално направен от Маријан Пачката и неговото семејство, специално за неговата съпруга Кунка, за нейния рожден ден, за най-добрия в Беляновец, за Кунка, оригинална от Маријан Пачката. Всички заедно! Всички заедно! Пачката пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, вдигна се, вярвай, Южна България. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на пачката, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, вигна се, вярвай, Южна България. Не шунем, со вакарела те шунем, наш ти перавен ме даде Маријане, а ме сиња думото месте, одоле си баре легендарија. Анде баро, Беляновец, по Пачката, обаре думу, како баре Вилеско. Вали гърми на пачката, пак му върви,